1994 година, когато предстояха избори. Изборите бяха през зимата, декември. Това много се разшумя отново нейното име. И вестник Демокрация пусна нейна прогноза, че България ще спечелят сините, че България ще се спаси, ако не се гласува с червена бюлетина. ККБ, някой си казала. Аз лично не съм го прочела. Но Продев поръча да отида, разбрал, че мога да имам по-лесен достъп там, и поръча да отида в Петрич да се срещна с нея и да чуем нейните прогнози за изборите. Това коя година става? Това е изборите 1994 година. Те са през зимата избори, мисля, че бяха на 18 декември, но не съм сигурна. Това е когато председател на партията е Жан Виденов и министър-председател. Той става на 21 януари, поема поста министър-председател. Продев е кандидат за народен представител в Смолянски окръг и там на среща с избиратели всички му казват: другаро Продев, гърмат вестниците, радията, че Ванга прогнозира, ние чрез нашия вестник нищо не можем да научим. Защо вие не напишете? И той в изпълнение желанието на читателите, които за него бяха Светая Светих, ме изпрати, аз наистина отидох и тя каза, че няма такова нещо. Не е казала, че не трябва да се гласува с червена бюлетина. Въобще не е вярно това, което пише в Демокрация, че според нея хората трябва да се оставят на мира, те да решат да гласуват или не и те да решат с каква бюлетина. Но каза: Жан Виденов е арно момче, Янаки Стоилов има златен ум, а Лилов, ако има двоица като него, България ке я биде. Да. И това излезе в Дума на първа страница. Правят пресконференция. Вие писахте, че тя опровергава Демокрация. Заглавието е Благослов на Ванга. Тя ме пита кои са вашите и преди да кажа кои са нашите, и тя казва тези имена, споменава. И това излезе под главата на вестника. Сега, доколко той е изиграло роля, доколко читателите са повярвали, има някакъв ефект върху резултата на изборите, не зная. Аз тогава пътувах много по страната, по повод изборите, пътувах страхотно, не се спирах и няма нужда да си, Ванги, да разбереш, че нещата отиват натам, че изборите ще бъдат спечелени много категорично от БСП. Народният представител, Венцислав Медарски се казваше, народен представител на СДС от Благоевград, направил страхотен скандал, че това е лъжа, че това е клевета, че ние си го измисляме. И, както ти каза, всички се юрнаха срещу мене. Всички убедени, че това е измислица. Предизвика скандал вашата публикация. Предизвика скандал. Включително и мой колега, старите колеги от Благоевград, ми каза един Стоян, каза как го измъкна този заек от ръкава. Вижте, борбата за изборите, както и сега, но и в тия години беха много тревожни, нали? Трябваше да се спечелят за изборите и дори тези, които не са съгласни и с това средство, са проявили толерантност, когато да се свърши работа в името на партията. И Ванга може да свърши работа. Ванга може да свърши работа. И Продев беше той, който чрез вестника дигна партията. Много хора обичаха Продев. Обичаха го Продев, разбира се. Обаче ето какво се случва. Значи, той не вярва. Даже е написал публикация срещу нея. Обаче я използва в предизборната борба. Така се получава. Да. Ето защото ви казвам, властта, политиката, вижте как набърква всичко. Кажете ми, Ванга, с какви убеждения е била? Леви или десни? Всеки дърпа на някъде, като питаш политиците. Значи в моята среща тогава, аз съм го записала, трябва точно да го прочетем сега на компютъра, като ми отворя. Тя казва: Русия ни е майка. Да. Тя е била за Русия. Русия ни е майка. И тя, какво значи, може ли Ванги да има понятие за десни? И смисъл, СДС е капитализъм в този дух. Другите... Има понятие. Тя във всички случаи на страната на бедния, на страната на страдащия.